И заради отново аз съм The Frost XD и днес снимам клип на Minecraft, в който ще игра Bed Wars с един мой приятел и нека ви се представи. Здравейте, аз съм Плейс и днеска играем Minecraft с The Frost и това е. Да, той също има YouTube канал, който мисля, че ще го сложа в описанието. И така, нека да започнем. Ето тук в Treehouse да влезнем. Днес ще играем Bed Wars. Значи този клип не мисля, че ще е като миналия или пък ще взема да отреш от миналия. Ви казах, въобще не ми занимаваше обработки и тъна. А кой бързо? Отиде Оранж! Фак. Нищо, ще играем една отделна. Ай, добре. Ама нали знаеш бе да вече аз рекордвам в момента. Да, ето и аз. Нали това е целта? Да, това е целта. Да, ако значи говоря чрез скайп, не ме посудите, не ми говорете. Говоря чрез скайп, защото просто дискорда на Fastplay, Ади, му е прецакан и затова няма как да говорим. Скайп, както знаете, е по-шумен. Ако чуете страни шумове, не знам дали ще мога да изчистя. Skype и Microsoft. Да. Аз сам ли съм? Че млатим. Не си сам мисля, че. Да. Два там с някакъв. И аз съм. Чай, добре, че влезнах тук гринта да постоя на мид. Както знаете, за мид ви трябва точно 32 блока. Нали, ако сте пестливи, ви трябва точно 32 блока. Значи, мисля, че на мен са тук в момента ще изхарча 33, добре, 34. Защото сложих, нали. Сега ако се пребия. Значи, пак ще сложа IP за този сървър в описанието, защото много хора ме питат. Не, че ме питат, просто... Добре. Той падна 100%, аз съм сигурен. Аз ли? Да. Със сигурност. И так В момента правя най-голямата глупост на света. Вау. Те почнаха скиловете, аз още не съм си купил вороня, нито меч. Не, те изчупиха игра. Тая игра сигурно ще е твърде бърза. Не са ви изчупили лицето, бе, добре. Чакай, ще снимам едно за тъмпнейл. Ще снимам да го видя Тоня. Взима апарата. Сложа на... Чай, ето тук моркови. Ще да моркови. Ти си като това. Пайда, тя какво правите? Чай да ги тъмпнейла. Мале. Те само по мене. Толкова ли съм известен в този сървър, бе? Само по мене ходят. Не, просто... че... Напротив, не е така. Игра Kid Battle и нали половината сървър ме познава и всички са... Така, всички са срещу мене. Всички ме гонят. Това че един ден ме гонаха 10 човека и накрая един искаше да му споделям екран дали съм хак. Буквално. Ще ги изкили всичките ли? Не, аз не ги изкилих всичките, аз не го изкилих. Той ми вика, как изнъж ме спаваш, ще се обърнам и наби 3 крита. Това просто, аз не казвам, че съм от тези зомбита, така да играят по цял ден, ама все пак трябва да научиш PvP 1.9. Не може да гледа целото то. Все пак аз игра всеки ден, аз игра на... Ето виж са, няма да го оцеля. Добре. Успях 4 крита. Успях. Как лагва. Бале, трябва да се взема нов комп. Тук съм почнал да си пестя парички. Чуете ли, хора? Пестя си парички за нов компютър. Пестя си. Няма как просто. Няма какво да пестя, аз казвам на нашите кози. Не, базикам се. Аз мене компас ми върви много добре, той може да место. Тя включа FPS, не, тя го включва. Не, аз ще го включа. Да видите какъв слаб компютър. Моя затика, моя ми върви, ако снимам в момента, ми върви с много малко FPS, а ако не снимам, ми върви с Буквално върви ми на 10 FPS, леле. Много малко ти върви. Не иска да отварям дачи. Ади, идвам към теб, че ми чупа тега. Ако нета не ми е спрял, ми чупа тега. Добре, май не ми е спрял. Ти кой отбор беше? Напиши я твой, че сме тим с там с The Frost, моля ти са, че бе год 50 000 човека. Ти да го стига до бит, бе. Фък.
fuck yourself, де. Ще ме убият, ще ме изнасилят. Ма той май не ме разбира. Този... Само убих са хора. Фак. Не знам, май сме на вашия остров. Ами, не, вие сте да ел. Вие сте да ел. Абе, ти Добре. пошли яйце. Не пидепи. Не май имам още. Ако на нашата има опция е хубаво. Що там другия няма кирка и може идиота да се пробва да го щупи с ръка. Значи са целта е да се тирам с... Ето това. Значи добре. Ма Да, не съм да не взимат нашето яйце, защото аз как съм много добър в тази видеоигра. Повече, когато не взимаха яйцата и аз винаги умирах първи, защото или падах, или ме бутаха. Аз помня кое Ов, ще ме убие дица с ръка, толкова ли може да съм слаб? Не, човек, че ти се да убие някой с ръка, ме уби. Ама аз съм безброен си са. Аз какво да правя? Аз ще доти хепна съм почти на Добре, убиха ме с ръчичка. мен. И сега няма как. Добре, човек, ти вераш, че са ни запушили. Буквално, нереално е. Запушили са ни. Ама аз докато го щупа, те ме убиват. Ела, човек, да ме отпушиш и направо тръгваме към твоя там. Не, това няма да бъде. Просто това е фарменица. То оранжа, не знам дали това си ти. Не, аз съм на грин на базата, къде сте ви? Вика в чат сте. Добре. Вика в чат сте. Ами, тук сме... Аз съм грин май. Айде, човек, иви да ме отпушиш, че не мога мръдна. Те са ни запушили и пишлеметата там. Вижте, ако бях със същите броника, техните ще и да ги бия. Просто... Не, пусни, че ме бутнат. Пах! Леле, бутнаха ме. Знаеш какво направи? Чакай, сега ще дойде, ще направя една дупка. Да. Ма не мога изляза. Аз ще дойда, там. Сега едно с кирката чупам. Отпуших. Човек, отпуших, успях. Тия баса аз паднах заради теб. И аз паднах. Ти... И аз паднах. Също направих и аз. Ама ти нямаше брони, аз имах брони и всичко ще ги убия с кирката. Да, човек, писат. Ау! Това беше лошо. Идвам да ви отпуша. Тук някакъв... Мае, то ми так направо, само ми дойде в китбатала. Леле, Йони, гони ме. Фак! Би! Аз съм тук. Идвам да ви спасявам яйцето. Айде, Green Team was eliminated. Нали? Ти умря ли, бе? Не, ще ме изнесили. Умря ли, бе, Йони? Бърза игра. Аре, аз степкам и аз да дойда по тебе. Колко път аз ме дигам. Така аз хъпим да хъпнем се. Майко, аз се върна чак. Чете, сега искам да ходя да ги видя у нея. Каква ще има стратегията? Аре, идва да играем, бе. То... Дивака 1, 2, 3, 4, 5, 6. Исках да сме тим. И той взета да ме бие. И аз го килнах, защото имах супер честплейта. Той... Благодаря, че гледахте този клип. Това беше всичко от мен. И до следващия път. Аудирайте за още и... Чао!